През това време при журито се появи следващата кандидатка. При нея центърът на събитията отново щеше да бъде езикът на Шекспир. Това е моя стил. Въртовъщица риска много добре. Да, обаче... Не е ли малко мъжки този? Те са шалче. Аз съм не са шалче. Айде сега, и ти носиш въртовръзки. Добре, миличе. Верно е. Как се казваш? Монислава. Монислава. Мони ти викат, не? Мона. Мона. Да почнем. Айде, Мони. Oh Lord, won't you buy me a Mercedes Benz? My friends all drive Porsches, I must make amends. Work hard all my lifetime, no help from my friends. Oh Lord, won't you buy me a Mercedes Benz? Добре. Продължавам. Вземи си въздух, дай си говорим бавно, тихичко, спокойно, седнат сме на кафе на гарата. И чакаме. Силистра, на гарата. Да, и чакаме. Точно там. Това ме поевти, но аз това ме гара. Къде е? Армейска му работа. Какво пеш? Бус, може. Бус. Да го видим. I'm tired of you telling me what I need. I want you to know what you've done for me. Take my heart. Well, you done broke it so much that I ain't got no room for love. Take my... Колеги? Значи, много добър английски. Много добър английски. Това е много хубаво, защото много малко идват с такъв добър английски. Така е толкова отпуснато пеят. Много малко хора идват, които имат стил. Оформен, нали... Защото поведение, имаш просто много хубав тембър и да. Да, много да. Хубав глас, имаш страхотно излъчване и трябва да има нещо много приятно в излъчването и много искам да чуя в това още един път в София. Мисля, че имаш възможности за развитие. Да. Ти си второто момиче, което ме събуди днес. Сред останалата плява. Да. Аз съм твърдо да. Да. За пореден път се убеждавам, че когато човек е роден за да пее, просто си пее, ето ти си само на 15 години и просто ме очарова. С такава лекота веднага се почва. Страхотна си. 90% от хората застават тука и се чудят какво на таковата, ти просто си ги носиш нещата в сърце. Само да не идваш пак с риза и връзка и това. Мерси много, чао! Няма да плачеш, ти ще плачеш. Продължаваме напред. Емоциите на 15-годишните Яна и Мона бяха на двата полюса. Подобна беше картинката и след представянето на другите кандидати в следващите няколко часа. Едни скачаха от радост, други лееха тежки сълзи. Само един единствен човек обаче не се интересуваше от това, което се случваше пред залата на журито. 17-годишният Милен бе толкова въодушевен, че се беше качил не на черешата, а направо на покрива на хотела. Какво ще се случи с Милен? Веднага след рекламите!